Да. Отговаря на всичко с да. Ще да покажеш как се пускаш по парзалката сега. Ела да покажеш как се пускаш по парзалката. Ела, я покажи колко ти хареса на парзалка. По коя парзалка? Тази ли се пускаш? Тази. Тази. Покажи как се качваш през дупката. Опа! Внимателно. Та няма да изгледа, парзалката си е за тебе. Ти си рождение. Да. Да. Не падай на това. Браво! Айде сега на другата. На тази? Йоанка си на 2 години. Мина времето да лазиш. Само на два крака. Не, че му ти задам неща. Искаш ли да си е на стопки? Ивана, не опитвай всички бомбонетата. Да, ги пробва само. Тя да ги стига. Хайде по-добре. Я виж сега това. Айче, не ме снимаме. Какво толкова не ме снимаш? Карая. Усмивка. Не. Ето носа си, само че искам да държиш. Имаш в устата си. Малко ще ти дам. Ей, стига си пипала бомбоните. Ето какво е. Абе, Кюфтето. Сядай тук към масата. Кюфтето. Сега ще торта. Алекс. Миро, седни с него, бе. Happy birthday to you. Happy birthday, Joanna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Joanna. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Духай се си ската. Вече си на 2. Каква торта има, мамо? Кой това? Том Джери? Аз съм какво започвам. Джери, да? Леле, Томи Джери. Я оближи пръста. Йони, искаш ли още веднъж да... Искаш ли още веднъж да духнеш? Айде да се броим. Айде, Йони. Айде, чакай. Истинска родей, мамо. О, милата. Какво стана? Това са бели, как да пак сега. Момент, роденичката духа първо. Рожденичката, ще духнеш с всичката пак. Да. Айде. Кой още иска да духа с всичка? Всички ще духнат, за всички има. И ти си разбира се. Давай. Айде, Сил. Ти си горе да бъде. Браво! Маги, ти ли искаш да духаш сега? Аз искам. Момент, първо момичетата. Айде. Ани! Пак ли Ани? Чакай да преброим сега. Чакай, така ще вижте. Айде и ти, и ще слагаме тортата да се папа. Айде. Кой иска торта? Айде, обаче не се кръваш. Сега се ти наред. Алекс, За духай теб. сега. Алекс, айде, духай. Няма, те се намесят сама. Айде, духай. Алекс, браво! Сега
ще донесем тортата. Браво! Искам всички да пожелаете нещо на Йоанка. Ти това ще й пожелаеш ли? Ами айде пожелавай, докато ние нарежем тортата. Вътре има ли някой? 11 са за Андрея или Бедна? Да, За Андрея тортата да режем? Не, нали? Добре. Оди. Деца? Алекс. Маги! Ако ядеш бомбони, няма да ядеш толкова, не се разбра. Да, това може ли да ги ядеш? Да? Да. Ето, Алекс, задай. ясен. Виж, къде е Ще малко пазаш такова. Къде на тропа? Така и така. Ти какъв искаш? Португал или франскова? Иванче, на къде бе, тате? Ма идяш си помолата. Дай да дадеш. Алекс, заповядай. Ама ти знаеш там? Сега трябва да гледаме. Играй. Късай. Силно. Дърпай. Те мамо да спуска ти помага. Разплати го сега. Давай, дай. Сега. Стока ще стои на масата. Ти само ще пиеш без да го пипаш, нали? Без да го пипаш, без да го пипаш. Само пиш. Марая, не бързай насам. Стой. Отиди да видиш Йоанна какво ти каза. Айде цункайте се. Не много, не много, не се целувайте много. И аз отиди да цункаш Йоанна, можеш ли? Айде цункай Йоанна. Йоли. Браво. Ти цункаш ли Марая? Айде. О, Боже. Ви, така ще се наградиш. Там, стой си на Само пиш без да пипаш. Янче? Йоанна? Йоанна? Дай цунка, баба. Йоанче, дай на баба нам. Чакай, сега. Айде, малко. Аз ще оставим бомбоните тук, защото няма сорта. Какво да ще? Скажи, аз да ти давам да не се изцапаш. Яде. Вътре явно има деца тук. Има, да. Марая, айде торта сега. Марая, айде сега ще дам торта. Искаш ли да ти да? Ето там има едно дете. Марая, ето тортичка. Вътре има деца. Вътре ли? Оставяйте ги, те ще ги изведат. Майките ще ги изнесат. Добре, ама внимавай да не бъде сам. Ей, Внимателно с видиш. Там ще си смирате. Нали? Нямаш как така и така. Ще извадим после кадри от него. Що не може да е? Маги, вкусно ли е? Том и Джери? И днес го гледам, нали? Хареса ли? Любимото е нещо? Да ви една голяма хапка, може да направи? Марая, айде почвайте и виж Йоанна какво прави.
Йоана? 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 Хубаво да видим муцунката. Я погледни тук. Внимателно дете. Точно. Да. Защо? Ти бе зая? А? Има ли за пит? Дай ми май. Наистина е значимо. Да. На Йоана нещо по-бързо после и поникнаха всички останали. И непрекъснато вдигаше температура и непрекъснато се случваше на всеки зъб. Аз първите чеки Няма, спокойно, аз ще занеса после остатъка, така че за мен не се притеснява. Не това на зъбовете. да ви оставя. Не, оставете там като... Сега да снимам баба. Баба ще даде на Йоана хапка. Малко, каква искаш малко? Айде, баба. Водичка. Сега и баба ще си вземе на лъце. Еми така се откъсна. Както откъсна така. Тя с колко се роден? В 20 часа и 10 минути. И 20 ли Това беше? време преди 2 години. Мама плаща чака. Да. Аз да се давам. Да, толкова симетрична дата и симетричен час. 20, 10, 20, 10, 20, 10, 20. Долу, мамо, така не е прилично. Свали кръка веднага долу. Не, не. Добре ти, но така не е прилично. Другите деца ядат и си мъчат. Айде като на сватбата, представя. Няма страх. Горчиво. Нямаме опит. Ето сега вече има. Ще се вземе сандвич. Маги, я го остави това там. Мамо, теб викам, ела. Ела да ти свърша. Алекс! Тук съм тати, какво е? Супер, а какво ще ям? Ще ме деш лъжица? А лъжица? Не. Дай ми лъжица. Дай, хранима се. Дай. Тя е много голяма? Ходи, мама. Тя е много хубава. Тя е изготвила после. Не, тези Бърка, малко сол. Джани, на мене? Сол? И аз сложи малко сол.
Захара не се плача от това. Може би на домата по-малко захар се плача. Да убиеш. Дракон. Значи, на гърба такова ли има? Дракон. Искаш ли го дракон? Айде, дай да го вземем. Опа! Я да спи супата. Айде супата. Не изми дракона. Я си иска дракон има на гърба. Я ми го покажи на мене. Най-голям този дракон. Алекс, хайде! Алекс! Ами ако може, че ние да не сме да докруждаме места, Ази, ти мама от цветето, Бабо, скелс ли е това? Дай